Хубаво изглеждащо подаване, а бързият Антон Огнянов продължава да тормози своите съперници. Възможност за гол и това е факт. Любимец повежда в 49. Центриране на Огнянов. Отново той ще има възможност да повтори упражнението. По-меко. Будинов с глава. 1-0 за Любимец. Невероятно развитие. От това повторение. Играта с ръка на Иван Вълчанов. Никакво съмнение. Патев. Аяс. Марем. Будинов. Шопов. Получи се рикошет. Миро Будинов остава сам срещу Янко Георгиев. 2-0 за Дунов. За Нефтохимик, а пък Дунов с още една контратака. Антон Огнянов този път реши да подава. Будинов 3-0. Истински разгром случи. Чакаме изпълнението на този фал. Сега номер 8. Това е Ивайло Раденцов. Напред намира добре Васил Шопов. Шопов напред и надясно. Подава на своя съотборник. Центриран към Будинов. Шут с глава на Будинов и гол. 1-1. Много добро. Бранимир Костадинов влиза в наказателното поле. Възможно за Дунав. И това е 2-1. Гол майстор Мирослав Будинов. Дунов отново излиза напред. Мястото на градския стадион в Ловеч. Корин Брокс до тук с добри изяви. Будинов безпощадно 1-1. Само 10. Ануар Ахмед също жълт картон. Аре! Е! Уважаеми зрители! Сега Колев с топката, той е много активен, пак ти казвам. Бадо, перспективно момче, добро центриране и гол! Гол, уважаеми зрители, Миро Будинов в топката. Вследствие след нарушението, което извърши преди минута Антон Огнянов, това е гол! Невероятна грешка! Шопов. Будинов. Юлиан Ненов е свободен. Будинов решава да играе сам. Стреля 3-0. Козмин Моци. Будинов. Гам Антон Огнянов. Трима в наказателното поле. И стрел на Мирослав Будинов. 1-0 за Дунав. Не успя Милан Бори. Ще там Михаил Милев. И сега Васил Шопов. Към Будинов. Отново към Шопов и стрел. Спасяване на Аргилашки. Много добре бе развита тази. Играчите на домакините, но определено от началото на второто полувреме Дунав е отбора, който е много по-балансиран и е много по-добрия. Страхотен удар на Будинов и тук топката минава в страни от вратата на... Едно цяло полувреме, както се казва, за Черно море, в което отборът не може да си позволи да се отпуска, защото иначе би могъл да претърпи катастрофално поражение. Размера съпротива от страна на домакините, но това е факт. Дунав, определен отборът, който заслужава повече водачеството. Националната селекция. Будинов напредва, дълбоко в половината на Берое. Ще успее да центрира Будинов. А там не покрит негов съотборник. Удар от воле, много опасен. И като по чудо... Будинов. След като Бранимир Костадинов му подаде спасяване на Георгиев. Се опита да продължи каманиете. Чиста играта срещу испанеца тук и това ще бъде добра предпоставка за Дунав. Мирослав Будинов добре задържа. Будинов, подаване на Антон Огнянов, спасяване на Юргачевич. Ето как в 70. Юлиан Ненов. Будинов. Будинов влиза на скорост от наказателното поле. Будинов, пропуск. Този път Будинов се справи с Виданов и успя да укрути топката. Мартин Райнов е извършил нарушение.
И това ще отвори възможности за Дунав. Изглежда такава и стратегията на Веселин Великов. Между другото, когато Дунав гостува, обикновено се получава така. Будинов. Изстрел на Будинов. Спасяване. Ето го. Моментът на Дунав Русе. Момент обаче. Ти нормален. Будинов. Отлично сваля за Диан Димов. О, прекрасно попадение. От началото на матча. Костадинов. Будинов. Технично към Диан Димов е на добра позиция. Е, Васил Шопов, ще може ли Димов да... Той го направи директно от нашето студио, където бе гостът на колегата Виктор Врачев. Будинов. Добре успя да задържи топката. Будинов и подаването към Васил Шопов. Не, никакво още ще изпревари Шопов и там...